Гоше! Охо, ко правиш, брат? Ела тука. Взех си изпита, човек. Тъй ли, шиджитка ми, митка ми, то пък тукланяш. Ко стае? Данка, ко правиш? Ко прави, брат, всичко, вие ко си лафите? Брат, взех си изпита, ще пием, тъй не. Така, много добре. Аз кола имам, книжка нямам, мамо де. Аз имам кола, книжка имам, ама не карам, я знам неща. Що как няма караш? Да, баща ми вика, ще дам фията мощен, всички екстри на безценица го давам 2500 лева. Ма нашите българи си мислят, че ги лъжа, има един ми дава 2 бона, викам не. За теб най-много 2300, за 300 лева няма му го дам той, но вика базика са. Ма неща му карам, смисъл, да я знам.